Сребърен медал завоюва състезателката от спортен клуб Спартак Враца Катя Василева в първия турнир по стрелба 8 март. Надпреварата се проведе в София и бе организирана от Главна дирекция Национална полиция МВР по случай Международния ден на жената 8 март. В надпреварата взеха участие 48 състезателки и 19 отбора. Почетен гост на турнира бе генерал-майор Нонка Матова. Участниците изпълняваха две упражнения – комбинация от прицелна и динамична стрелба с пистолет Макаров. В отборното класиране първо място спечели тимът на НСО, следван от дамите от Академия МВР и специални сили при Министерството на отбраната. Отборът на спортен клуб Спартак Враца в състав Катя Василева и Ива Иванова остана четвърти. В индивидуалната надпревара, по-точна и бърза от Василева, се оказа само Боряна Заборова от НСО. Достойно се представи и другата врачанка Аница Нова. Призорите бяха наградени от заместник министъра на МВР Стефан Балабанов и от ръководителя на 68-ма бригада специални сили, бригаден генерал Явор Матеев.